Добро утро, хора! Аз съм Рали и понеже напоследък много често ме питате въпроса: абе ти как имаш такава енергия, реших да направя няколко видеа, в които да ви разкажа основните тайни, основните принципи, които следвам. И днес всъщност започвам с един от любимите ми принципи, а то е това да заменяме очакванията си с благодарност. Или както Тони Робинс казва: trade your expectations for appreciations. И тук ще ви разкажа една история. Миналата година отидохме в Бали, бях букнала бунгало, което бях търсила много време. Исках да е автентично и романтично. И какво се оказа? Автентично беше, ама много скърцаше. Много се чуваше всичко, което се случва в бунгалото и нямахме грам privacy. И първият момент се разочаровах, обаче после си казах: абе, аз стига, тук си с децата, има какво да видите, има на какво да се радвате. И аз се стегни, не си разваляй почивката заради едното бунгало. И това ми помогна всъщност да не си разваля почивката. Впоследствие сменихме, разбира се, ние бяхме на различни места, но тези първи дни, в които бяхме в Бали, може да са доста горчиви, ако се бях концентрирала върху това да мрънкам за това, че бунгалото не беше това, което очаквах. Всъщност, какво се случва, когато се концентрираме върху негативните неща? Нашия мозък ги приема като някаква заплаха, амигдалата се включва. И всъщност това ни повишава нивата на кортизол, нивата на стрес. Докато, ако вместо да се концентрираме върху негативните неща, се концентрираме върху положителните неща, върху благодарността, върху това защо сме тук, тогава вече нашето тяло деля повече допамин, серотонин и сме щастливи и ведри. Това, между другото, го използвам в отношенията и с моя мъж. В началото на нашата връзка много често имах очаквания към него и те ме правеха доста нещастна, създаваха търкания, създаваха напрежение. В момента, в който почнах да се концентрирам всъщност върху нещата, които ценя в него, нещата се промениха. И така, хубав и усмихнат ден, и днес се замислете какво е това очакване, което може да замените с това да сте благодарни. Хубав и усмихнат ден!